тук в... Тук вървеше един влек само с въже и с едни качки се качкахме. Е, тук нагоре! Парзаля шумата, ама ще стане! Шумата му фрали прави му камик ли го е. Ама ще стане, ще стане. Аз подходих на първа проучвателно. Сега ще подходя на втора. Тук е карено, бе! Тук е карено, бе! Не може ли? Виж бе! Е така! Оп! Ама тук става много стръмно. Става много стръмно. Тук е тема лошето. Ето тук е някаква дупка пред нас. Като почва. Под камъните има като почва. Като... Ма да, това е труптина такова от... Труптина от дървета. Нали сме го качили, бе? Ние знаме какво. Нагоре няма изход, да? Не, там е много върво. Там ми се види, че е много струбно. Много. Е, там може би. И там е струбно, на всяка е струбно. Еми, значи връщаме. Отиваме между дървета. Не бе, чай да видим е тук. Е, пътеката, видиш ли? Преди малко имаше пътеката от живот. А, ма е, да, тя е животинска. Е, а, тука, видиш. Е, а над каптажа така направо нагоре? Това
Пътеката! Ей! Еми, има две дървета, трябва да ги махнем и се минава. Е, това е пътека, виж! Горе и завиваме налево. Тя излиза на върха. То си е пътека, бе, то не е, само че шумата го е заряднила. Не, онова мога го заобиколим. Те тия шерашки са тука да ви не парзалят. Санде! Тука съм ти направил магистрала между двата камъка и... Е, тука трябва да минеш. Газ, че има малко страничен на кол. Скорост, да, трябва скорост. И тук е нещо. А, тия клетчки не ме завъртя. Е, тия. Е, ако не мога да се върна. Не ми къде сме. Чакай да го пробвам. Е, ще трябва, но ние сме спрели вече. Аз идеята ми беше ти да не спираш. Да, ама не можах, това ме тако. Я дай, там, къде си ти да искам да тръгна. Дай назад малко. Стига. Сега ще видим, като не става се върне. Това е идеята на карането. Значи, не е невъзможно. Аз ще я очиста. Не, аз моя. Моя ще го избутам, ама вие с вашите ще загинете.
Не бе, то идеята е да не спираш, ако не спираш, няма проблем. Чакай само малко. Най-гадното нещо е шумът. Шумата е най-гадното нещо. А? Като сама не шумата е съвсем различно. Значи, Санде, умерена скорост, няма да имаш никакъв проблем. Тук има камък обаче. Yeah.
Плюс 300. Ами. 94. Като се махнат, да не те подлизват и си готов. На билото съм! Заобикаляйте оттам! Да ви ебе големите бутала! Тук е това, аз съм вода.